Ако ти си жена, която живее с мъж, който постоянно е недоволен от всичко, от мястото за живеене, от храната, от хората, от трафика, а, постоянно, постоянно се мърмори и ти живееш в постоянен стрес. И се чудиш, сега какво направих? Как, как да го успокоя? Ам, и ти започваш да се чувстваш, че си нечута, невидяна, неразбрана. И, и започваш да си запълваш всички емоционални липси или с емоционално хранене, или с повече секс, или с повече работа. Така че ако ти се чувстваш по този начин и искаш да бъдеш по-щастлива и да приемеш този мъж такъв какъвто е и да не се чувстваш жертва, то, то заповядай на един откровен разговор с мен. Аз съм Русица Атанасова и съм Бахов терапевт и квантов практик. И с моите методи аз мога да ти помогна да се чувстваш по-спокойна и да намалиш емоционалния глад, да си даваш повече почивка и да върнеш себе си на себе си. Ако тази информация ти резонира, ме последвай и напиши в коментар стрес. Прекрасен ден!